Te, Bože moj, omilvaj ni ti, odgovor daj ni ti na našите молби. Да пеем сега, да чуем Твоят глас, помилвани да бъдем в този час. Моля Те, Боже мой, умилвай ни Ти, отговор дай Ти на нашите молби. Да пееме пред Теб сега, да чуем Твоя глас, помилвани да бъдем в този час. Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега от моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега от моята